ще прочита 11 глава. От 8 стих до 22 стих. С вяра Авраам послуша, когато бе повикан да излезе и да отиде в едно място, което щеше да получи в наследство, и излезе без да знае къде отива. С вяра се засели в обещаната земя, като в чужда, и живееше в шатри, както Исак и Яков. Наследниците заедно с него на същото обещание, защото очакваше градът, който има вечни основи, на който архитект и строител е Бог. Сара и сама Сара доби сила да засне в преминала възраст, понеже счете за верен това, което се бе обещал. Затова само от един човек, и той замъртвял, се народи множество, колкото небесните звезди и както край морският пясък, което не може да се изброи. Всички ти умряха с вяра, тъй като не бяха получили изпълнението на обещанията, но ги видяха и поздравиха отдалеч, като изповядваха, че са чужденци и пришелци на земята. А оние, които говорят така, явно показват, че търсят свое отечество, и ако наистина, така говоряки, са имали в ума си онова отечество, от което бяха излезли, намерили биха случаи да се върнат. Но на дело желаят едно по-добро отечество, сиреч небесното. Затова Бог не се срамува от тях да се нарече техен Бог, защото им е приготвил град. Сяра Авраам, когато изпитваше Бог, принесе Исак жертва, да, оня, който беше приветствал обещанието, принасяше единородният си син, оня, комуто беше казано: по Исак ще се именува твоето потомство, като разсъди, че Бог може да възкресява и от мъртвите, откъдето по един начин на възкресение го и получи назад. С вяра Исак благослови Яков и Исав, даже относно бъдещите неща. Сера Яков на умиране благослови всички от Йосовите синове и се поклони на Бога, подпирайки се върху върха на тоягата си. Сера Йосиф на умиране спомена за изхождането на израелените и даде поръчка за косите си. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за днешния ден, благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа, благодарим ти за словото, което си ни отдал да се получаваме. Молим ти за разкриване словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш, и да го вършим в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос.
Твоя възлюбен син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете престъпните, да умря заради нас на Голготският кръст. Проля кръвта си за нашите грехове и престъпени, но възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и царува до вечни. Ние ти бъдем, Отче благи, да ръководиш нашите размишления върху Твоето Слово и онова, което научим да го прилагаме в нашия живот. Това моли в името на Христа. Амин. И продължим нашите размишления. Сега, преди да продължим, искам нещо да кажа относно Божието Слово. Защото един брат вика, там е казано така и друг Давид казва така. Сега искам да запомните някои неща. Не казвате, че не може да помните. Може да четете. Значи запомнили всичките букви от азбуката. Може да бъдете до стота. Значи ще запомнили всичките цифри. Не казвате, че не може да помните. И затова този първи стих от глава 11-та вяра, Бог дава едно определение на вярата. Не какво казват хората, какво е вяра, а какво той казва. Вярата е, дава съществено на неща, какви, на които се надяваме, които не се виждат. Вяра е нещо, което вярваме и даваме неща, които Бог ни е казал, но те не се виждат. Не се виждат. Ние се надяваме и се надяваме, че това, което Бог е казал, ще се сбъдне. Именно тези неща, които Бог обещава, ние ги вярваме, че ще се изпълнят. И тук апостол казва, че тези люди са благославили своите чеда. Какво значи това? Те са вярвали, че това, което Бог обещал, ще се изпълни. Това, което дал благословение Яков на своите деца, което дава Исак на своите деца, вярват, че това, което Бог обещал, ще се изпълни. И сега искам да запомните, кой говори, четем, кой говори, какво говори, къде го говори, какво говори и защо го казва. Кой казва, къде казва, какво казва, как го казва, защо го казва. Като четем Божието Слово, кой го казва. Затова тук го казвам, вика, Давид казва така, Давид казва в Псалом, но това не е Давид, а Мойсей казва в Псалом 90-ти, че ние живеем, годините ни стигат 70, дето има сила 80. Кой го казва? Мойсей го казва. Къде го казва? Псалом 90-ти. Какво казва? Че животът не е толкова. Защо го казва? Констатира факт. Но той не определя годините на човека. Псалом 90-ти не се определя годините на човека. Те се констатират от този, който е писал Псалома. Толкова живеем ние. Но той ни казва, ти си казал да живеем толкова, ние толкова живеем. Живеем колкото Бог е казал. А Бог е казал в 6-та глава на Битие. Духът на човека няма да бъде повече от 120 години. Обаче ние виждаме, че той ги удължава на някой. Авраам беше 170 няколко години. Яков, който се представи пред фараона, беше на 127 години и след това изхара още до 147. Така че Бог е който определя. Какво казва той? Че повече от 120 май трудно да се минае. Но го казва в Битие. Защо го казва? Определи нашите години.
Как го казва? Като заповед. Така че, когато четем Божието Слово, имате предвид всички тези неща. Кой говори, къде говори, защо говори, какво говори и как говори. Заповедите или констатираме факти. И сега, ние идем тук, Бог определя какво е, ние вярваме. И той говори за Авраам. Това е една чудесна глава. Това като че е един пантеон на вярващите люди, които са преминали. Тези вярващи люди, които са преминали, апостолът говори след това в другата глава. Ние сме в този свят, живеем. Той го взима като един стадион. Ние сме в този стадион, ние се състезаваме. Но публиката, която наблюдава, са тези вярващите, които са описани тук. Те не наблюдават. И каза, заобиколен с такъв облак свидетели. Те са свидетели. Те са били вярващи, живели се на земята, устоявали се със вяра и те сега наблюдават как ние вярваме и как ние устояваме. И тук апостолът започва с бащата на вярата, Авраам, повярва. Какво му каза Бог? Напускай земята, като живееш, отивай. Къде? Той не му каза къде? И как ще постъпите? Ако ти каже, отивай там, а къде? Аби отивай там, това е. Повече нищо. Ще видиш като отиде си. Ама ние какво правим сега? Искаме да отидем, но не правим проучване. Какво е там? Па има ли някой, който ние познаваме и този познател може да свидетелствува нещо и тогава решаваме да отидем. При Авраам няма такова нещо. Бог казва, напускай земята, в която живееш, напускай дома си, върви, аз ще ти кажа къде ще отидеш. И той тръгна. Напусна Ур Халдейски. Ма ние имаме мъчно крива представа за тези неща. Знаете ли какво представлява Ур Халдейски? Добре уреден град с канализация. Това откриват разкопките на археолозите. С канализация. Ама ние какво хили сме ли сте? Учи. И тези жители там се занимавали с изучаване на математика, дори са корен квадратен. Знаете ли какво е корен квадратен по математика? Ма те си ги решавали тези задачи. Откъде знаят? От тези пиктограми. Това са плочки, които са били сурови от глина и са можели да се пише на тях. След това се изпичат много и се запазват. Над 20 000 такива пиктограми има открит и ние знаем какво са правили тези хора там. И Авраам е бил в такова град, като са решавали такива задачи, които ние сега мъжно ги решаваме. И което добре роден с канализация, ние дори друга има в нашия села, който още няма канализация, а там има канализация. И в този град и живял Авраам. И Бог му казва, напускай, отиваш, аз ще ти кажа къде, ще видиш къде. И той как казва, и Авраам тръгна. Това е вяра. Вяра в онова, което Бог му казва. Точно каквото Бог му казва да ни. Той почва да изпълнява. Отива. И какво констатира от апостола, без да знае къде отива. И като видим такъв човек, он това нещо не е въпред. Върви някъде, ама той не знае къде отива. Ама той вярва в онова, което Бог му обещава. И неговият наследник се роди по обещание. Какво му казва Бог? Какво му обещавате?
като ти в да земята, вика, тая земя ще бъде твоя. Той няма нищо. Той отива. Тая земя ще бъде твоя. Ще имаш наследник. А аз ще те защитавам. Никой не може да те докосне до теб. Който те благославя, ще бъде благословен. Който те проклина, ще бъде проклет. Аз ще те защитавам. Никой не може да те докосне. И започна възпитаването на Авраам. Бог ли възпитава? Знаете ли колко години минало възпитаването? Ние четем 25 години. Бог възпитава Авраам в новата земя. 25. Той излиза от Ур Халдеш на 75 години. И Авраам. А Бог му дава след това Авраам. Искам да запомня. От Авраам до Авраам се растне 25 години. За да станеш наследник на това, което той Бог обещал, той иска ти да израснеш в вярата. От Авраам, висок човек, до Авраам, баща на много народи, трябва да минат 25 години, през които Бог го възпитава. Бог възпитава и сега нас. А ние протестираме, не искаме да ни възпитава, защото се възмущаваме. Ама как може да вършим това? Ама как може Господ да каже така? Ама може и така да ме пустине? Ами може, защото Той да възпитава. Иска да какво? Ами да приличиш на Него. Това иска Бог. Да приличиме на Исус Христос. Защо? И Той е нашият преобраз. Ние сме създадени по Негов образ, подобен. Какъвто е Христос, Той иска да бъдем и ние като Него. И Той ни възпитава. Нали има много неща в нас, които не са за Христоса. Има. Ама Той иска да ги отстрани. Да ги изхвърли, защото трябва да приличиме на Негове си. И така, от Авраам до Авраам 25 години. Бог възпитава. И какво казва? Става приятел на Бога. Идва до това положение, че Бог го приема приятел. И какво? Почва да споделя своите виждания, какво мисли Бог да прави, и казва го на Авраам какво ще направи. И той му казва какво? Отивам да разруши този град. Ела. И той отива и дава. Казва, ще изкрия това, което съм решил да правя. Знаете ли, мисля, че беше в пророк Хосия, че интимното благоволение на Бога е със светиите му. Той му открива всичко, което е решил да направи. Защо се възмущавате това? Бог ще ви казва какво иска да направи с вас. Той ще го каже. Защо? И много люди, които имат претенции, че имат Святия Дух, казват, че не разбират нещата. Но Словото казва, че трябва да ги разбират. Още в началото, първата глава на Пърчи каза, ще взея Духът си върху вас и какъв ще бъде резултата? Ще ми направя да разбирате Словото. Защо се оплакваш, че не го разбираш? Али имаш претенции, че си кръстен със Святия. Именно това е обвинението, което Бог отправи да когато отиде да се допитва до Него и да разговаря. Описан този разговор в третата глава на Евангелието от Йоан. Имаше един човек. Никодим. Знаете ли ми това? Да, Никодим. Фарисей, учител Израилев, Никодим. И когато някой ни пита, как ще стане това, какво му каза Бог? Ти си Израилев учител, трябва да знаеш това. Защо? Защо то е писано в Словото. То е писано в Словото. Ти трябва да го знаеш.
не може да се извинява. Бог ни дал Словото и ни изпълнил със Свети Дух и ни кара, и ни прави да разбираме Словото. И така, какво разбрая Авраам? Че Бог е този, който върши всичко. Той му казва какво ще е да върши. Казва му, че ще имаш син следващата година. А сега казва, хубаво, няма да стане това. Ама Бог знае какво мислиш. И сега се оплаши, че той разкри. Ти се казва за сня, онова, което казах. А тя каза, не съм се засмяла. Ама тя вече разсъди, щом той знае какво аз мисля, значи знае нещата повече от мен. И затова апостолът казва, придоби сила да зачне. Защо? Счете за верен този, който се обеща. Той казва, значи ще го изпълни. И затова Бог иска да вярваме в Словото. Да вярваме в истинността на Слово. Това, което е казал, да вярваме, че е така. Вярате твърда увереност за оне, което се надяваме. Ние се надяваме, че Господ ще изпълни Словото. Повече. Той е казал, ама няма тук ама, ама няма дали. Той е казал, значи е. Това е Словото, това е Библията, това е Божие Слово. Но това е Божие Слово, не че аз ви казвам. Тя си е. Аз мога да казвам, мога и да не казвам. Но тя е Божие Слово. Приемаш ли за Божие Слово? Всички онези благословения, които ги Бог дава, те са за теб. Не го ли приемаш, не са за теб. Но приемаш ли, че това е Божие Слово, то е за теб всичко това. Именно това казва Бог на Авраам. Ще имаш син, до година по това време аз ще дойда. Аз ще дойда. И какво повярва Авраам? И повярва и Сара. Вярата е убеждение за неща, които не се виждат. Дава несъщественост на онова, което Бог е казал. И така. И какво казва? Бог не се срамува от тези люди. Той ги нарича приятели. Ние приятели сме на Бога. Бог казва, че сме му. И със точно това казва. Наричам ви приятели. Защо? Защото ви казвам всичко. Между приятели няма скрито нещо. Защото ви казвам всичко, което е казал от тези. Има три степени, които Христос ви определя за вярващия. За вярващия. Първо да е, че сме ученици. Вие сте били ученици. Достатъчно е ученика да прилича на учителя си. Но в 15 глава на Евангелието от Йоан той казва, вие сте ми приятели. Не ви наричам вече слуги, вие сте ми приятели. А след възкресението има още една степен на израстване. Коя? Братя. Иди, кажи на братята. Отивам при мой отец и при вашите. При мой Бог и при вашия Бог. Христос не казва, че сме братя. И казва, тези с вяра Авраам, с вяра Сара, с вяра дадеха благословение Исак и Яков на своите деца. Те вярваха, че това, което Бог е казал, ще се изпълни. Преди няколко време, аз водя две групи за изучаване на Библията и не ги питам. Как се спасяваха в Стария Завет? Как мислите ви? Чрез закона ли? Чрез вяра. В Исус?
Но той не беше дошъл още. Ама те се спасяваха чрез тази вяра. Защо? Вярваха, че ще дойде Машия. Именно това е вярата, на която изяви Авраам. И Христос свидетелствувата. Когато го обвиняват фарисеите в 8 глава Евангелието от Йоан, мисля, че 5 глава е 8, казва, нямаш 50 години, Авраам не си видял. А той какво казва? Преди да имал Авраам, аз съм преди Авраам. Но казва, той видя моя ден и се въздрави. Как го видя? Изпълняване на обещанието, което Бог казва. Ще имаш потомък. Той е потомък, го видя Авраам със вяра. И сега следствието е, всички в Стария Завет, които вярваха, че ще дойде Моисей да ги спаси, се спасява чрез тази вяра в Христос. И ние вярваме, че е дошъл и ни е спасил. Вярваме в този обещан Месия. Древните вярваха, че ще дойде. Ние вярваме, че е дошъл. Това е вярата. И казва, видяха с вяра изпълнение на обещанието. Това е вярата, която имаше Авраам. Това е вярата, която има Исак. Това е вярата, която има Яков. Това е вярата, която имаха древните свети. Вяра в онова, което Бог е обещал. И той го изпълнява. И какво казва Бог? Очаквах един град. Чакате ли на Ерусалим? Или сме се свързали тук, да не би да изпуснем този свят тук, този град, който сме заселени? А те казва, очакваха градът, чийто архитект и строител е Бог. Архитектът е, който планира, може и той да изпълнява, но майсторът е, който го гради. Този град е планиран от Бога Отца и той го изгражда. И ни включва в този град. И ти и аз сме включени в този град. Защото казва апостол Петър, и вие като живи камъни се вграждате в дом нерекотворен вече. Ти си там. Бог ти вижда в своя град, вграден в него. Жив камък, който Христос гражда. Какъв си ти? Камък, който Христос гражда. Остави се в ръцете на Христос. Той ще обработи и ще те вгради в своя дом. Не се съпротивлявай, не бягай, не се оплаквай. Той ни изчуква онова, което пречи, го отхвърля. Именно в книгата на пророк Малахия казва, ще седне като избелвач и ще избели, или като претопвач на метал, ще изчисти. И Бог ни обработва да приличиме на Неговия Син Исус Христос. И ти и аз трябва да приличиме на Сина Му. Затова Той дойде. Това е вярата, че ни ще бъдем като Господ Исус Христос през цялата вечност. А затова Той ни подготвя тук и ни обработва. Знаете ли кога се претопяват металът? Има примеси, нали? Руда, примеси. Всичко трябва да се изхвърли. Като се претопява металът,
Така казва пророк. Че се нека претопеч да прочисти Израиле. Как? Като го изхвърля онова, което е сгорие, което е примис. Трябва да се изхвърля. Той изплава в това полеко от метала и се изхвърля. Докогато предобърч майсторът мине свой образ в метала. Той става като обредал и шист. И майсторът вижда своя образ. Господ иска да види своя образ в мен, в теб. Защото сме негови хора и подобни. Има много неща, които трябва да се изхвърлят, нали? Защо протестирали тогава, като идват изпитания? Той иска да ги изхвърли. А друг начин няма. Защото ние сме закрачили тези неща и смятаме, че сме това ние. И искаме да бъдем ние. А Господ иска Той да бъде, не ние да бъде, а Той да бъде, защото сме Негов образ и подобие. И така. Повярва Авраам. И какво става? Мини му се за правда. Не че ставаш праведен, но вярваш в това, което Бог е извършил. Какво извърши Бог? Умря на Голготския кръст за моите грехове. И за твоите. Това направи. И какво? Бог се свързва с нас. Какво взима от нас? Ами нашите грехове, па ние нищо друго нямаме. А какво ни дава? Своята правда. Облечен казва правда. Той ни облича своята правда. Ама това е резултат, ако повярваме, че Исус е Божия Син и умрял на Голготския кръст за моите грехове и за твоите грехове. И така, вярата е даване твърда увереност за неща, които не се виждат. Убеждение, твърда надежда за това, което Бог е обещал и ще го изпълни. Защото Бог стои град. И в този град трябва да бъдем ние. Така казва и апостол тук. Те очакваха град, който Бог строи. Той го планира. Той е архитектът и студият. Той го планира и го строи. И ти и аз сме призвани да участваме в градеше на този град. Защото в Откровение 21 глава ни се представя този град, който слиза от небето. Новият Ерусалим. Той е заграден. Нищо нечисто вътре няма да влезе. А и нищо нечисто не може да влезе. А Бог е го строил за нас. Ама и ние трябва да бъдем чисти, защото нищо нечисто няма да влезе. Трябва да влезем. Именно за това Той е изпратил Своя Син. Да може чрез вяра да ни очисти в Неговата кръв, да станем наследници на този нов град, който Бог строи. Но това е със вяра. Всичко това, което се случва в нашия живот и ние го смятаме като изпитание, като нещо, което не се случва, като че нещо не... смятаме, че е нещо нередно, обаче Бог го използва, за да може да израстваме във вярата. Да растем познаването на Господ Исус Христос. И затова апостолът каза, считайте за голяма радост. Кога?
когато изпаднете в изпитание. Това е една метафора, която е в човешкия наш език е несъвместима. Как ще се радва, когато си в изпитание? А Словото казва, считай го за голяма радост. Радвай се, когато Господ те изпитва. Защо? Защото те се обхожда с теб като свой син, като своя дъщеря. И понеже трябва да приличаме на Неговият прароден син, нашият Господ Исус Христос, като дойде изпитание, радвайте се, значи Бог не обича. Ни е отхвърля. И така, с вяра, Авраам получи обещанието. С вяра, Исак беше принесен жертва. Но вярваше Авраам, че Бог ще изпълни обещанието си. Той е казал, че ще има син. Какво ще стане? Той знае. Именно това е вяра. Той знае, Бог знае какво ще стане. И преди бяхме на времето преди генерал от Летец, заедно с брат Петър, за той ни понуди за неговия син да се молим. И той разправяше една опитност, когато бил в Москва през една катастрофа и се събудил в реанимацията. И тогава един от негов съсед се обърнал към професора и питал какво е. А той професор му казал, той знае. Той знае. Това е вяра. Той знае. Какво ще стане? Той знае. Той е причертал нещата за всеки един от нас. Още преди да се родим, той ги знае. Затова научите 139-ти псалом на Исус. Не казвате, че не може. Научете неща. Аз съветвам людите. Запаметявате текстове на Исус. Запаметявате. Защото идва момент, когато се чудиш какво да правиш. И Свети Дух ти припомни, там е писано. Съсредоточаваш умът в Божието Слово. Не в себе си, не в околната, в Божието Слово. Това е съветът, който ни дава Господ. Така, следващата глава, той точно това. Като гледаме на Исуса. Какво стана? Не знам, но гледай на Исуса. Той знае. Той се грижи за теб, като гледаш на Исуса. Не на обстоятелствата, не онова какво си ти, а това какво е Бог. Именно това, което отправи своя поглед Авраам. Бог казва, ама съм стар, много обича. Той казва, излезе, гледай. Има ли нещо? Той казва на Сара. Има ли нещо невъзможно за Бога? Няма. И като няма, какво се съмняваш? Той знае. Той те е планирал преди да се родиш още. И знае какво трябва да прави, за да изпълни своето намерение чрез теб и чрез мен. Бог да ни благослови. А вяра е даване убеждение за неща, които не се виждат. Твърда увереност за това, на което се надявам. Това е вяра. Бог да ни благослови. Амин. Въща небесен сърбето, благодарни за Словото, за тези истини, които ти ни разкриваш. Моля ми се, благослови всеки един от нас. Ти знаеш нулите, проблемите, пред тебе всичко предо. Но ти се молим, че благи, ни се събрали заедно, да дадем слава на Твоето име, да ти се поклоним с Дух Истин. И ти се молим да благослови всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост и според Твоята благодат. Това молим в името на Исус. Амин.
има ли някой да пощади Бога за това, което Бог е извършил? Да. Искам да благодаря на нашия Господ Исус Христос. Правих изследване, пълна кръвна картина. И всички показатели са в нормата. Сина ми след това благодаря му от сърце. Няма нещо, което да е лошо. Сина ми също прави изследвания, не зная точно какви, но казва, че и неговите изследвания са добри. И да благодаря и за внука ми Любомир. Той отиде във Варна. Казва, Баво, обади се в църквата, в събота и прослави Господа, защото вече съм добре, здрав съм. Моли ли се за него? И той е натиск. Това непрекъснато главоболие, вече го нямам, Баво. Слава на Господа! И аз се радвам и да бъде благословен в името на нашия Господ. Амин. Да почнем бележките. Бележките, бележките. Ако има някой да прощава Бога, нека го бави. След това ще прочетем вече. Ако няма, ще ги прочетем. Така. Няма. Господи Исусе Христе, милост за моя град София, милост за моята родина България, милост за моето семейство и милост за моя род Амин. Помилвай ни всички, благодаря ти Господи Исусе Христе. Слава, слава, слава на името ти, Амин. Възкликни към Господа, ти цяла земя, служете на Господа с радост, идете пред Него с ликование, защото Господ е благ, Неговата милост е вечна и Неговата верност преминава от род в род, сестра в Господа. Амин. Това е част от Псалом 99. Господи Исусе Христе, благодаря ти, че предотврати аварията в дома ми. Слава, слава, слава на името ти, сестра Господа. Амин. Мили брати и сестри, да се помолим за нашата сестра Анка, която е болна от Паркинсон. Нека нашият милостив Бог да й прости греховете, да изцели от тази коварна болест, да й даде утеха на душата след смъртта на нея син. Амин. Бог да благослови. Моят внук Спас утре 19 март, навършва 31 години. Бог да го благослови духовно, здравно и материално, да го доведе до покаяние и да му подари подходяща съпруга. Господи, благодаря. Амин. Бог да благослови този внук, защото той не ще смъртта на един човек, да се обърне и да бъде жив. Моля ви, брати и сестри, да ме подкрепите в молитва
мога да изцели мъдреците, ще ми. По свръхестествен начин вярвам, Господи, благодари, амин, сестра Господи, Господи да благослови и да наистина да премахне всяка болест, свобода си, да ги възстрои така, както ги е създал. Да се помолим за Доротея, да започне да учи, за Красимира, да спре да пие, за Рак, да излекува Бог от шлъчката, колените и кръвното. За Явор, Бог да излекува кръвното и черния гръб. Амин. Това са люди, които, ако знаят истина, трябва сами да се молят. И може да се молим, ако те не се молят, не става. Преди години посещах църквата в баня, Разлог. Една възрастна жена там каза да се помолим. Към какъв е проблема? Краката ми болят. И аз се питах, ти вярваш ли? Вярвам. И ти, ако не се молиш, и да се молим, няма да стане. И ги казах, как да се молим. А тя ми каза, о, аз не мога го запомня. Викам, може ли да ти ще моля, че ти го напиша. И аз ми написах молитвата. И я дадох. И след 3 месеца се срещнахме. И тя вика, искам да ти благодаря. Викам, защо? Ами краката, вика, не болят. Викам, благодари на Бога. Не, викам, сега ръката не боли. Ама Бог е, който лекува, не. Така, защото аз се питах, ти вярваш ли, вярвам. Викам, ти трябва да се молиш, ти ще се молиш. Но ти, ако не се молиш, няма да стане. Затова тук да се молим за Той е Оне. Ако Той не се моли, няма да стане. Ние можем да се молим, Господ да го доведе до покаяние. Това е като можем да се молим за другите. Другата молитва е мерзост на Господа. Не може да не вярваш и да се молиш да бъдеш изцелен. Не може да не вярваш и да се молиш за този човек, Бог да го изцели, няма да стане. Не си губете времето. Може да му кажеш, че ще се молиш за него, Господ да го спаси. А като Господ се ще го изцели. Но да се молим да се изцели, пък той да не вярва, няма да стане. Не си губете времето. Брати и сестри, благодаря на Господа, че ме благослови и си купих лека кола. Николай, Бог да го благослови, да кара внимателно и да е ползва дълго време. Освобождени и спасени да ми криш целият дом. Това писано, какво желаете. Господ желая да спаси целият домове и ни благо. Се молим този дом да бъде спасен чрез Божията благодат. Брати и сестри, да се молим за брат ни, Георги и семейството му. А за мен Господ да ме срещне с подходящата жена, с което да бъдем на един дух и всичко да е по Божията воля. Амин. Бог да благослови това желание на този брат. Други нужди има ли? Да. Има други. Сега,
на населено. Ако искате аз да ви чуя, трябва да бъде по-високо. Аз съм малко глух. Имам барат тук, това ухо е уврено 95%. Това е уврено 65%. Аз едно лище ви дадох там. Моля? Едно лище ви дадох. Не. Я си го прочетах от друго, не съм го прочитал. Не, не, сега го дадам. Последно. Може се за един мой колега Владимир Захариев, който е в болница, има болки в главата, които не се знае от какво са. Трябва по-близко да сядеш на место. Така, чуй. Моля всички да се помолим за един мой колега Владимир Захариев, който е млад човек и е в болница с необяснима болка в главата. Не е установено още какво и има така доста сериозно. А вярва ли готвите? Сериозно диагноза, ами не знам. А, по-късно. Ако не вярва, освен само за покаянието. Не, аз и прияние съм. Трябва да му се каже, че това може да му помогне. Трябва да му се каже, че по-близко да бъде. Аз първо да благодаря, че помолихте за майка ми, молихме се всички. Оперираха я рак на дебело черво, на черен дроб, сега турмозните маркери показват добри резултати. Благодаря и ако може да се помолим за нея нататък да са все така добри резултатите. И в болница бях с една млада жена, Теодора, сега за майка на две малки дечица, много тежки поражения пак от рак на стомаха. И тя самата повярва, аз съм и дала и на дечицата си, казва, че чете вече и моля, ако може за нея да се помолим. Теодора, много тежка операция имаше, сега се възстановява и да даде Бог да се оправи и семейството и да ни да дръгнат по пътя на Бог. Занесете на болните мирен договор за отлично от векове. Ами аз се ших, да, но тя до сега беше в реанимация, ших това, като излезе. Ако нямате, ще поискате от Даша. Да, да. Да се молиме за главата ми, че от дълго време имам почти постоянно главоболие. Други има ли? За... Аз винаги предлагам за защита на беззащитните, сиромаси, вдовици, сираци, немотни, безработни, малоимотни от силите на деня. Господ е дал власт на тия сили на деня и те ни тормозат заради нередности в живота ни. Господ да ни прости и да защити всички нас от нечестивите помисли на нечестивите човеци. Ами ако ние сме тормозани, тях нас ще ни тормозат. Да ни прости, грубо е какво? Искам да запомните, това е 34-та глава книгата Исход. 6, 7 и 8 стих. Бог дълго търпелив, много милостив. Дълго търпелив, много. Прощава грехове беззакони, но не обвинява виновни. Виновен, че си понесе наказанието. Бог няма да го унищожи, ще го спаси, но наказанието ще си го принесе. Това не казва апостол. С това биваме наказвани тук, да не бъдем осъдени. Като си правил нечестни, ще си понесеш наказанието. Бог ти спасява да имаш вечен живот, но последствията ще си ги носиш, защото това е законът. Бог не обезвинява. Вината ще си понесеш. Ако сме турбозили хората, и нас ще ни турмозат. И няма за какво се оплакват. Ако ни гонят, ако сме гонени, и нас ще ни гонят. Вижте, апостол Павел,
Клониш ли е? Клониш. И не го клониш. Участваш ли в убиването на Стефан с камън? Участваш и не го убиха с камън. Какво му казва Бог? Ще му покаже колко много има да пострада за мене. Не му казва, ще го избавя от всичко, нищо няма да има с него, защото го спасявам. Няма такова нещо, Божието слава. Ако се крал, и тебе ще те украдат. И няма какво да се оплакаш. Ние правихме каква портала на завода, ама ние правим там нещо. Разбиваме оградата, разбиваме и там се измъкваме, защото на портала ще ни пробира, че нещо сме осумили. И сега вика, ама така, еми няма как да ни правят. Зато последствията си ги носим. Нарушаваме закона. Ами сега е модерно какво? Върховенството на закона. Кой закон? Върховенството на закона. Но кой? Върховен. Законът е върховен. И ние сега говорим да става върховенството на закона. Всеки трябва да бъде подчинен на закона, да изпълнява нареждането на закона. Ами Бог го спазва. Той не дава на нито един човек какъвто да е да му нарушава закона. Не може да нарушава закона. Каквото и да си. Бог те спасява, но законът не може да нарушава. Това няма в Божието слово никъде. Че може да си правим каквото си. Кари сега, Бог не е спасал. Ние сме под благодат. Какво пазва апостол? Така да грешим ли като сме под благодат? Не може да грешим. Не може да нарушаваме законът. Всяко нарушение се заплаща. Понася се наказанието. Железният закон, знаете ли кое е? Галатени 6 глава, 7 стих. Бог не е за подиграване. Каквото посееш, това ще пожениш. Ама съм вярваш, каквото сееш, това ще жениш. Вярваш, не вярваш, каквото сееш, това ще жениш. Няма изключение. Това е Божият закон. А той не дава на нито един човек да го нарушава. Затова съобразява се за Божия закон. Не с това какво да ти казва този или не какво ти казва онзи, а какво Бог казва. Това е закон. Какво Бог казва. Истинността на Словото Божие. Той е там. Той го е казал. Човек не може да го отменя. И затова мен ме питат какво казва, каквото казва Словото. Няма изменение. Не може да... Бог забранява да му се подмени Слово. Да му се прибави нещо или да му се отнема. Забранено. Щом речим да отменим нещо, ще си носим последствия. Щом речим, че можем да не го изпълняваме, понеже не сме под закон. А под благодат ще си носим последствия. Няма изменение. Бог не е за подиграване. Каквото сееш, това ще жениш. Вярваш, не вярваш, тук няма изключение. Каквото сееш, това ще пожениш. И накрая знаеш ли какво жениш? Не това, че сме вярвали. А какво сме правили? Така казва Христос, не аз. Ще ги събере всички. И всеки един казва, ще застане пред Христовото съдище. И какво ще прави? Ще отговаря за себе. Аз ще отговарям за себе си, ти ще отговаря за себе си. Аз не мога да отговарям за теб, нито ти да отговариш за мен. Словото казва, че аз ще отговарям. И кой каквото е вършил, ще отговаря. И затова апостол казва, внимавай как живееш, какво крадиш. Слава, сено, дърва, сребро, злато, скъпоцени камък. Какво грабим? Слама ли? Тя ще изгуби. Сено ли? То ще изгуби. Дърва? Това ще изгуби. А какво? Сребро. Каква е нашата?
какво е нашия живот. Какво виждат хората в мен? Какво виждат хората в теб? Това е среброто. Нашето живот. Дали е като на Христос или не. Какво е златото? Каква е твоята вяра? Чиста ли е? Или има примис? Какво казва, а това казва апостол Петър. Вяра като злато пречистено. Скъпоценен камък. Какъв е твоят характер? Паса камък. Скъпоценен. Ние постоянно мръкаме, постоянно се оплакваме, постоянно не годуваме. Това е сено. Събираш ли сено? И някой път уж грабеш сено, но вътре имам трън и се облудеш. И това е нашият характер. Постоянно не годуваме, постоянно критикуваме, постоянно се оплакваме, все другите виновни. Ние не сме виновни, но това другите още. Напротив, ние сме и виновни. Аз за това казвам. Господа прости греховете ми. И като вдовицата от Лука 18 глава. Господ казва, че е притча. Ти ще кажеш защо е така. Тя непрекъснато идваше при съдята и казва, защити ме Господи от противника ми. Да. И цар Давид, като го гониха там вследствие на греховете, да. Той се молеше, защити ме Господи. Така. И така ние се молим Господ да ни защити, защото Той има обещание след това. Да ни защитава. Той се бави, но ще ни защити. Така. Това има преди. А пък за закона Той е неотменим, Той е вечен. Така. Но имах преди друг брат Димитре, че човешките закони са изхвърлили Бога, нашите. Са изхвърлили Бога от човешките закони. И тези толкова служат на интересите на силните. И затова Господ да ни защити от тия силни. Това ми беше мисълта. Сега, като вършим беззаконие, не можем да се молим Бог да ни защити от тези, кои си. Сега, ние живеем в общество, което е беззаконно. Така е. Какво казва Христос? В света какво ще има ли? И що ще иде да няма? Ама казва и да се радваме. А? Ами ще се радваме, ама скрепта и подлънка. Ама ние посрещаме със радост. Ама Господ казва, че ще бъде това нещо. Няма да ни освободи от това нещо. И живеем в този свят, който е неправеден. Аз не го казвам, Христос го казва. Той прави именно заключението в тази притча. Вижте ли какво казва неправедният съдия? Кой е неправеден? Бога не почита, човека не зачита. Неправеден. И това е обществото. Вярва ли, не вярва. Защита ли човека, не го защита. И какво очакваш от това общество? И това общество търси да те унищожи. И това Господ казва да престанем да се молим. А, сега ние се молим какво? Да ни съхранява, да можем да устояваме. Амин. Е това е. А не да ни отстранява тези, защото ще трябва да унищожи за сега. То ще стане, ама когато той дойде. А до сега, до тогава ще живеем заедно с тези нечестивите. Така, ако няма други... Теодора да. И Павел. Моля? Да се помолим за Теодора и Павел. Тя ме се обажда често да ми напомни. Теодора, Павел и неговото семейство, жена му и дъщеря. Теодора и Павел. Да бъдат спасени. А? Теодора и Павел. Спасени и той изцелен. Те трябва да се помолят. Ако не вярват или не искат, не молиш. Когато другият не иска да се молим за него, ние просто се нарече чародейство. Искаш да наложиш твоето виждане. Ама аз вярвам и той трябва да повярва. Той трябва да повярва, ама той ако иска да повярва. Аз мога да искам да вярвам, да се моля Господ да го доведе до покаяние. Повече нищо. И не може да искаш друго на човекът, когато е невярва, може да се моли Господ да го доведе до момента да повярва. Това можем да се молим за всички човеки. Господ да ги доведе до покаяние, да приемат Христос.
Това можем да искаме за всички. Но другото, той трябва сам да го пожелае. Изцеление. И не ако иска. Ако иска. Защото ако ние се наложим, ще носим последствията от нашето налагане. Защото Сатана се съпротивлява. Той ще ни атакува. Защото ние се намесваме, искаме да изместим свободната воля на човека. Молим се за всички неверващи, Бог да ги доведе до покаяние. Това е задължението на църквата. Да дойде до познаване на истина за всички. Но конкретни благословения не можем да искаме Бог да го извърши, без той да не желая. И си, кога съм говоря с младеж, който е обладан от дух, но и той не иска да се моли. И като ми съобщава, говорим на духа и ми съобщава неща, вика. За какво вика? Аз съм си добре. Родителите му искат да се моли, но той не иска. Бог ни е създал по сурово си добре. Значи сме свободни. Ние трябва да изявим желание. Бог зачита това, което е дал. Той не е в противоречие със себе си. Вижте какво Бог казва на тези люди в Вавилон, които крадят тази кула. Какво казва Бог? Това, което се намитли, ще го направи и не можем да изобрани. Бог казва, че не може да им забрани. Защо? Защото ги остава със свободна воля. И той не иска да им забране, но той се намес, като смес на езиците, човеците да не могат да се разбират. Затова, като четем Словото, именно това, кой говори, какво говори, как говори, на кого говори, защо говори. Това е, като четем Словото, не само да го четем, Господ иска да размишляваме върху това, което ни казва. Той зачита свободната воля. Не се намесва никого. Какво може да направи е? Да се молим Господ да въздейства в този човек, да бъде освободен от давленията на дявола, за да бъде освободен. И тогава той може да реши. Именно нашата молитва е да Господ да го доведе до покаяние. И той Господ дава именно отговор на нашата молитва, че той се намесва, забранява на дявола да остави този човек свободен да реши, не да му той наляга. И това е едно, което Господ иска от църквата. Да се молят, да дадат възможност Бог да действа, да въздейства върху Сатана, защото някой се застъпва за този човек, който обладава. Някой си застъпва. И той дава възможност Бог да действа. Това е именно хубавата истината, което е най-доброто нещо, което Бог очаква от сега и от нас. Бог да ни благослови. Светлана връча да се молим за нея от Лодив, да ни даде Бог твърдост да устоява, мъстителност, мъдрост, защото има големи атаки в семейството. Родителите не вярват, далече се занимават с много други неща, които не са такова. И всичко това репежира върху нея и децата, като те са. Бог се погрижи за нея да им бе децата твърда вяра. Ако се смири, ако не се смири, няма да бъде. Смирява се. Смирява се. И е друго. Да... Смиряване е да изпълняваш това, което ти казва мъжа. Ако не ти забранява да ходиш на църква, няма да. Няма проблем. Но... Да не се молиш, ще си се молиш. Да участваш, да четеш Божието Слово, ще четеш. Другото, каквото ти каже, ще го правиш. Това значи смирение. Защото, какво каза апостол, на слугите,
да се покоряват на Господа и на Хова и на опърничи. Няма да... Щом е поставен на теб да команда, какъвто е такъв. Това значи смирение. Ама той е такъв, какъвто ще даде, той се даде за него такъв. Ти не можеш да го правиш. Не се мъчете да управите людите. Няма да стане. Защото че чиеш, аз съм го слушал, аз ще му дам да разбера, ще го управя. Нито можеш да му дадеш да разбере, нито можеш да го управиш. Ако можеш, аз ще го управя, света да бържи. Защото ще го правя всички хора. Не може. Господ може. Но той иска от нас именно тая хода, тая сина молитва. Той да действа. Да даде възможност Бог да действа. Че значите молитва. И друго, да молим Бог да опази целостта на страната ми, териториалната цялост и от нашествените виждат на последък какво се случва. Бог да подейства така, че народа да извика към Бога. Няма как иначе. Да, няма как иначе. Без Бога няма да се опрем. Както Господ иска да бъде Неговата воля. Амин. Ето това. Да. Нека да се помолим и за сина ми Иго да покаяни. Това е най-важното за него, защото е зависимо от алкохола и цигарите, за покаяни. И за сина ми Антонет, който беше тук две седмици, обади ми се, че е пристигнал до предта и каза да се молим за него да даде правилно решение в живота, защото има много сериозни проблеми. Той взе това решение. Дали да се върне в България и всичко, което има. Други? Добре, нека. Моя син Християн също трябва да вземе правилно решение, дали да се смени работа, дали да остане на тази, която трябва да е в момента. Защото работата му е свързана с издръжка, с плащане на квартира, т.е. дей. Това да е просто предпочване към работа. Правилно. Малко най-просто, най-правилно. Нека да се. Очи святи и правилни, застанали сме пред Твоя благодатен престол, в името на Твоя възлюбен Син, и нашия Спасител, Господ Исус Христос. Съжаляваме за всичко, което сме вършили в нашия живот, а Ти ни одобряваш. Молим Ти се да ни простиш заради Господ Исус Христос. И Ти се молим в Неговото име, Отче благи, да благослови всеки един от нас. Ти чу молбите, желанията на Твоите свети, Ти чу тези бележки, които прочетахме. Това е молба, отправена към Тебе, Отче благи, и ни Ти се молим в името на Твоя възлюбен Син, Ти да разлезеш тези бележки чрез Своята благодат и да отговориш по Твоята благост, по Твоята милост, по Твоята благодат и да бъде по Твоята воля. Ти чу тези нужди, които си изказал от Твоите свети и ги поставим пред Тебе, Отче благи, и Ти се молим заради Господ Исус Христос. Да отговориш според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат, но желаем да бъде по Твоята воля, за да се прослави Господ Исус Христос. Молим Ти се да благослови сега и от нас по-отделно. Ти знаеш желанието на сърцето ми, пред Тебе е всичко открито и купнем за Твоето царство. Не ожидаме за църквата Ти, да бъде наистина светилник, който да разнася благата вест. И ни да бъдем верни Твои си дари. И Боже, нищо не можем да направим, а Ти си всемогъщият Бог. И Ти всичко можеш. Ни оставяме себе си, домовете си, църквата си в Твоята мощна медицина, Отче благи. И Ти сворим чрез Твоята благодат, да дадеш разрешаване на проблемите на Своите люди. Молим Ти се да благословиш людите, които страдат от главоболие, от увреждане на очите, от увреждане на ушите. Молим Ти се
ти си този, който може да извърши всичко. И знаем, че всичко това, което е вредено в нашите тела, е резултат от действието на греха и нашето непослушание. Но ние знаем, че благи, че ти си този, който може да лекуваш всичко, защото за тебе няма нищо невъзможно. Това ти се молим, че с действието на Святи Дух да примеш върху всеки един от нас, да усетим полъкът на Твоята плащена любов, на Твоята благост, на Твоята милост в нашия сърца, да възвориш тази вяра, че ни сме изцелени в раните на Господ Исус Христос. И сега ти се молим, че благи, да благословиш всеки един от нас, усилявай сърцето, душите ни духовно, чрез Твоята милост и чрез Твоята благодат, заличавай греховете ни и изчиствай сърцата ни чрез кръвта на Господ Исус Христос. И ти се молим да изцелиш гърлата на Твоите люди, да изцелиш ушите на Твоите люди, да изцелиш очите ни, очи враги, да възстановиш това, което е увредено. Молим се за нашите стави, за нашите крака, за нашите колена, за всичко това, което е увредено в телото ни. Ти желаеш всеки един човек и всеки едно Твое дете да бъде здраво, за да изпълни всеки един от нас в послава на Твоето ми и за изявяване Твоята благодат и за свидетелство на Твоята мощна и силна сила. Отче благи, ние сме такива, каквито сме. Ти ни познаваш по-добре, но ти знаеш сърцата ни, ти познаваш желанията ни, ти познаваш купнежите ни и желаем да прославим Господа Исус Христос с нашите тела, с нашите души, с нашите немощи и с нашите болести, да изявим величието на Твоята сила и изцеляването на Твоята благодат чрез силата и действието на Твоя Святи Дух. Отче благи, оставяме се в Твоите ръце. Молим заради Господа Исус Христос, Твоя възлюбен Син, който е научил, който ми всички заедно да се обръщаме към Теб и да Ти казваме, Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царство Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни до дълготина наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. Не ни въвлеки в течение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божи, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несъзволен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил от Духа Свято и Дева Мария и сам на човек и веда смърт за нас при Понтия Пилата и страдана и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възнесе на небесата и се бил ясно на Отца и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Духът Святи, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, по който се поклоняваме и прославяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете и чакаме възкрещението на мъртвите и
и живот в бъдещия век. Амин. Нека да се молим. Батламе, ела да се помоли за дек. Господи Исусе Христе, Сине Божи, ето отново прибягваме към Тебе, към Твоята милост, към Твоята жертва. Ето пораси тези дрехи с кръвта си. Допроси се до тези хора, които се нуждаят и очакват от Тебе помощ. Дай им вяра, дай им покаяние, дай им сила за изцеление. Покажи Твоята милост и любов към тях. Моля Те, Господи, ела Святи Душе, зареди с огнените си сили тези дрехи. И нека хората, които ги обличат, да усетят Твоята любов, безкрайна любов към нас, грешите. Твоята прошка, Твоето изцеление. Да бъде слава на името Ти, Господи, прослави името Си. Дай вяра в тези хора, обърни животът им, прости им греховете, благослови ги, доведи ги до изцеление и спасение на душите, тех и домовете им благослови. Амин. Благодаря Ти, Боже. Ако има някакво видение, да се покажи. Имаше само благодат, по времето на молитвата имаше благодат. Така. Имаш ли нещо? Бележките. Се вижда главата на бял гълъб. За болестите. Това е Псалом 23, когато се моли за различните видове Боже. Да си го прочитат на всички. Той е кратък. За болестите 21. За всички болести, за които се молите. Да, Господ е пастир мой, няма да остана. Той за определени пазища ми. Не завежда при тихи дни. Моля да прочетем. За символ, когато се молихме за символа на вярата, чувам тия думи. В каквото повярвате, това и ще получите. И за дрехите един душ ми е група хора, явно болни. С чиста вода. Давай. Нека да се спрем. Бог намира, който чрез кръвта на единния вечен завет е въздигнал от мъртвите великия пастир на овците, нашия Господ Исус, да не действа в нас чрез силата на Неговия Дух, за да вършим Неговата воля. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чедата ни. Амин. С църквата си на това място. Амин. С църквата си в цялата наша страна. И Христовата църква по целия свят. Амин. И универсален.